И здравейте хора, днес ще спасяваме някакво момиче от... Не знам какъв е то, сега му разгледам къщата. О, някакъв месар! Тази става сина изкуствена. Така, аз си взех пушката, защото аз съм шериф. Много обичам да стрелям. Сега тук ще трябва да си скъби патрона. Добре, тук какво има? От чук. I got you. Добре, хора. Пускам чука, вземам го бързо и бягам. Ох, добре, не знам как се спасих, ама... Танк листчик вече. Клещи. I think I heard a noise around here. Така. Yes, бе. Ей, тук ще го спрем. I think I heard a noise around here. Бързо, бързо. Ух, добре така. Сега да му активирам покрива. Така. Какво има тук? Ето тук имаше едно чекмедже, къде трябваше да отключваме го. Камерата. Сега аз трябва да взема и горелката направо филм. Сега. Ще трябва да намеря някакъв ключа за прасето. Ключа за прасето. What was that? Така. Сега ще взема един патрон. Аре, лягай да спинкаш. Тъй... Имам 120 секунди. Това са 2 минути, тъй да съборя горелката. То трябва за специалното това от лабораторията ли му бе? Тъй да има другия. За да отида това да взема ключа за прасето. Тъй. Аре, моя по-бързо бе! Ма да, взимаш време, обаче трябва да го спидрънна.
Що пуше някакво сърцебиене тук да ми пада? Кенч. Къде е зеления ключ? Уф. Не е тука. Я видя тук в тези чекмеджета. Тъй. Нищичко. Фарила, има ли нещо така? Ние не сме влезали в кухнята му. О, клещите. Клещите за вармата. Аз го отрязах през това, съм магиосник. Той май се събуди. Фризера. Тъй. Какво има тук? Нищо ли бе? Какво има тук изобщо? Тъй. Ай го зеления ключ на вратата, забрах за това. Засичма камерата. Тъй. Само трябва тя до горния етаж. Ай, идвай. Тъй, взех му клещите. Са. Какъв е плана? Бързо. Сечем отново камерата. Глаздай. Един по един. Бързо. Странно, бразето още не съм го виждал. Той са хили като някаква свиня. Аре, идвай. Аре. Спинкай си. Айде. Те изей горелката. Сега не знам дали се събуди. Аз ще го изчакам да се събуди. Защото не искам да рискувам. Да. Бързо. Викам, че съм мишка. Аз не съм такъв. Така, влезах в туалетната с горелката. И не знам как още не съм подпалил нещо. Махай се, бе. Пак ми говориш, че съм плъх. Той е човекоядец, ама не му го казвам. Ах ти бе, ареле бе, махни се бе. Те изхарих са. Бързо отивам за фотоапарата. Бързо. Така, камерата взета.
Така, бързичко, бързичко. Бавничко, бавничко, всичко ще стане наред. Сигурен съм. Още не съм умрял. What the hell? Аре, виж ма. Дали искаш много да ме гледаш? Много съм красив, нали? Цаках се. Добре, така. Чек, много бързо минавам тази игра. Минали са 11 минути от клипа. И аз съм накрая. Не е оригиналния край, обаче... Така... Айде, идвай. Ей, тук ще се въртим. Айде, виж ма. Бързо. Аре, батко! Батко, аре! Anyone there? This is suspicious. I'm going to investigate. Идвай. This is suspicious. I'm going to investigate. Той си знае пътя. Нищо не му пука на него. Нищичко не му пука. Мистер Бит ще го хвани. Няма. This is suspicious. Той си едно си живее тук в тази къща. Имам чувство, че то си е мистер Бит. Аре. Oh no, are they humanoid pigs? This is crazy. Не забравяйте да го нокаутирате преди да атакува полицията. Не, трябва да бързам. Трябва да побързам, защото той сега ще нокаутира и полицията и нищо няма да стане. Бързо бе, прасе, идвай. Бързо бе! Аре бе! Няма. Аре бе! Това тъпо прасе. Да, беше съществувало. То спияния само ми са плези. Няма друго нещо да прави. Аре, полицията си тръгна. Къде е? Те, аз ще гледам реклама, няма да стане. Тъй. Аре. Идвай. Отново набирам. Полицията е тук? Къде е полицията, бе? Вижте, къде е полицията? I think I heard a noise around here. Той всичко ще чуе. Е полицейската кола. Я. Къде е полицията? Къде е полицията? Къде е полицията? Къде е полицията? Наистина, къде е полицията? Няма я. Брато.
нокаутира и полицията. Сега трябва да търся и червения ключ. Пък забравих къде е той. Благодаря ви, Демо, за рекламата. Тей. Тъй, хора. Няма, аз ще отида да видя каква е помощта. Защото аз не мога да направя такова. Не мога да намеря червения ключ и полицията изчезна безследно. Червен катинарата да отвориш тази ключалка, ти трябва червен ключ, който се намира в достъпа до сейфа на пъзела. Необходим предмети, код, червен ключ. Ма къде е кода? Как се взима кода? Някой трябва да отговори. Той прасето са тук ще си дихаха. Умирай праси. Спидрън стана ети бавната игра. Всичко си беше отредено. Като ми изписа това, ми дойде догоре. Ай го кода, бе! Аз викам къде се е заврял този ход. Аре? Червен ключ. Тин-тин. Айде. Най-накрая минах играта. Най-накрая. Мото полицията умират. Ама аз избягах си пак. Няма ли да го гледам как ми са плези? Ай го.